Васил Господино спечели сребърен медал от Европейското паренство по вдигане на тежести, което се провежда в харватската столица Сплит. Българинът, който се състезава в категория до 105 кг, завърши с двубо от 397 кг. Господино спечели и още две бронзови отличия, след като се класира трети в изхвърлянето с 180 кг и трети в изтласкването с 217. Първа европейска титул спечели арменецът Симон Марти Русян с двубо от 414 кг. Бронзът завоюва Аркадиош Михалски от Полша с 387 кг боя. България е на 15-то място в общото класиране по медали с едно сребърно и три бронзови отличия. Другият бронзов медал е на 18-годишния Стилян Гроздев.